Линков, подгрявай, дигай въздух, включи турбини, компресори. Аплодирайте, Иван Линков, идвай. Стоп. Така, готови за старт. 1, 2, 3. Браво и успех за Иван Линков. Смятам, че добре, че има нужда от такъв тип емоция. Желам успех на участниците, знам, че има много Добрич. Познавате терените, внимавайте и в същото време гонете времето, за да приключите първи на финала. Днеска е хубав празник, честит празник на всички и може би един малък празник за нашия град и за нашия район. Успех на състезателите, най-малките, смятам, че те ще спечелят. Дай да го чуем и подай ни прави економия на горемо, дай да чуем. Фука!